Лято е. Морско ми е. Къде по-хубаво да си, освен в Португалия? За съжаление, ние не сме там, но и на нас не ни е никак зле. Днес за вас ще подготвим най-популярното португалско барбекю – пиле пири-пири. Добре дошли в градинската кухня на Chili Hills. Аз съм Сандо Макс, а вие гледате специалното лятно издание на Spice Files. Пилето пири-пири е класическо португалско ястие на барбекю, с корени от Африка. Когато португалските колонизатори носят тези люти чушлета, наречени пири-пири, в Мозамбик и Ангола, местните правят тази уникална марината. Първите ми спомени за това ястие бяха от един път, когато бяхме в Лисабон. Бяха ни разбили колата и се озовахме в един краен квартал. Докато чакахме да ни оправят, бяхме пледели от тази картинка един малък ресторант, на витрината на който се въртяха едни пилета на дървени въглища, а те ги мажеха с една уникална марината, мирише божествено. Ние обаче няма да го направим с лютите чушки пири-пири, а ще го направим с наша импровизация. Ахи лимон. Мексиканска люта чушка, която отглеждаме в нашата градина. За маринад също така ще използваме лайм, чесън, лук, риган и прясна мащърка. И разбира се, пушен червен пипер, лют зехтин, горчица хелманс и лютите сосове на Chili Hills. За салатата ще имаме нужда от малко пресен лук, един-два вида домати от градината, малко прясна чубрица и може би малко чери доматки също така ще сложим за по-готин вкус. Окей, нека започваме. Първо ще направим маринатата, защото по принцип пилето трябва да отлежи поне 4 часа в маринатата, но сега нямаме това време и ще го направим по нашия начин, много по-бързо. Нарязваме на едро една глава лук, 3 глави чесън и 10 чушлета ахи лемон. Накълцваме 20-30 грама прясна мащърка, добавиме риган и 50 мл зехтин екстра върджин. Добавиме малко пушен червен пипер, една чайна лъжичка достатъчно. Така, сока от 2 лайма. Малко сол, ще сложим от нашата хабанеро и лайм люта сол. Така. И ще настържим кората от един лайм за допълнителен екзотичен аромат. Имаме го и това. И пристъпваме към блендиране. Люто е, цитрусово е, но е жестоко. Избираме малък грамаж пиле, в случая това е 1 кг, за да може да стане по-бързо. Леко го подсушаваме и обрязваме излишните елементи. Аз лично обичам тия крайчета на крилата да ги отстранявам. И сега пристъпваме към така наречената дисекция или отстраняване на централната кост, за да може да го отворим и изпечем като пеперуда. Тук има един кокъл, който искаме да изпука първо и после започваме леко от едната страна. Важно е ножът да ни е остър. Тук имаме една кост, която трябва да притиснем по-здраво. Така. Същото правим и от другата страна. И отстраняваме тази централна кост. И виждаме, че тук има един хрущял, който ще изрежем също така. Това е важно да ни е остър ножа. Така. Махаме и този крущял. Изрязваме малко от кожата. И пилето като цяло ни е супер. Ето е така наречената пеперуда. Ще направим едни разрези на месото, за да може да се изпече по-бързо. И като го мажем с маринатата, да стигне навсякъде. Ще го осолим с нашата балканска люта сол, която има чипотле и подправки. Така, ще го поръсим леко с малко пикантен зехтин, с който ще го намажем. Хубаво ще го масажираме.
По този начин няма да залепа и наскарата и ще добавим нашата специална подправка. Това е нашия див ким, който ние взимаме от нашите баби приятелки от Банско. Но не казвайте на никой. Така. Пилето е нарязано, овкусено и готово да бъде метнато на барбекюто. Слагаме пиленцето на скарата, разтворено. Затваряме да дигнем градуса и ще проверим отново след 10 минути. Пристъпваме към салатката. Ще направим една хубава свежа португалска салата с хубави български розови домати. Режем доматите на купчета. Добавяме от нашите чери доматки, които откъснахме малко по-рано. Режем ги на две. Добавям маслинки. Два вида маслини сме взели, зелени и черни. Нарязваме пресния лук. Ще сложим малко и от перата. И на последно място слагаме нашата уникална прясна чубрица. Прясната чубрица открих много късно в моя живот, е най-феноменалното нещо. Особено за лятна свежа салата. Така, чубрицата ни е готова. Застройваме единствено с малко зехтин и от нашата хабанеро лайм сол, която е и леко пикантна. Така, салатата ни е готова и отивам да обърна пилето. Обърнахме пиленцето и пристъпваме към най-важния момент в цялата процедура – мазането с маринадата, която направихме по-рано. Имаме още 10 минути. Нека ги уплътним, като направим един феноменален дипинг сос. Между другото, докато не гледахте, направихме един тортила чипс, като леко запържихме триъгълничната тортила и осолихме с нашата сол. Така, имаме 3 лъжици майонеза и ще вземем малко от соса ни от маринадата, който е вече овкусен. Слагаме 2 лъжички и половина. Добавиме и малко горчица към цялото това нещо, но не много, и разбъркваме. Получаваме една пири-пири майонеза, която е просто, повярвайте ми, next level. Окей. Дипчето ни е готово. Уникално. Чакаме пилето. Пиленцето ни е сервирано. Ще гарнираме с малко от тортила чипса, който направихме по-рано. Уникален за дипинг сосчето. Може би ще сложим и малко зеленко за красота. Нашето предложение за това ястие е един от по-лютите ни сосове, за тези, които обичат по-люто. И това е от нас, това е нашето предложение за една хубава семейна вечеря. Ако случайно ви остана от пилето, съмняваме се, може да го направите насамначе на другия ден. За повече люти рецепти от нас и интересни предложения, моля, следете ни, абонирайте се за нашия YouTube канал, следете ни в Instagram, Facebook, обещаваме да бъдем активни. Това е за сега от нас. Обригадо!